Какви по-добри новини от тези, които чухме за времето? Време е за шоу, време е за протести. В топлото време всичко става по-лесно. Сега обаче на преден план е шоуто, но това шоу в кавички. Скандални снимки на забавление на учител, който разбира забавлението като употреба на алкохол заедно с учениците. Тези снимки се появиха в интернет и бяха забелязани от бдителни родители, които веднага сезираха всички за поведението на преподавателя от Шумен и настояват за бързо наказание. На тази снимка учителят по английски език Момчил Емилов е на купон с 14 годишни деца и вдига на здравици. В негово присъствие момчетата се снимат в предизвикателни пози и се гаврят с хляб. Скандалната фотосесия открива случайно в интернет бащата на едното от момчетата. Шокиране и подава сигнал в полицията. Като има такива учители, как да се доверите на учителите? И плачат за заплати, нали? Значи, ако полицията не действа, съда не действа, казвам го открито пред цяла България, ще го линчувам. Момчил Емилов е на 30 години. Слави се като добър педагог и досега няма провинения. От няколко години снима клипове и филми с участието на деца. Той обясни, че снимките са правени на рожден ден, на който е присъствала и майката на едно от момчетата. Това е част от нашия филм, в който казваме, че наистина вредата от алкохола и други неща просто на този етап са болни теми. С тези деца няма как да пием, аз съм педагог. Ние решихме да направим снимки за този филм, не на насилието. И съответно взехме алкохол и се показва как тинейджери като нас, например, се напива тем подобни. Знаете днешния проблем. Чувстваш ли се виновен за нещо? Аз нищо не съм правил, само грешката ми е, че ги качих в интернет. Ръководството на училището, където преподава Емилов, започна разследване по случая. И на базата на неговите писмени обяснения, разбира се, на този снимков материал, който видях, съответно ще има наказание за господин Емилов. Каква ще бъде тежестта на наказанието, вече ще зависи от неговите писмени обяснения, но няма да е леко. За тази сутрин от Шумен, Елена Минкова.